Здравейте! Да. Днес ще боядисваме камъчета с моя брат Терес. Не стои телефоните и всеки ден, ако искате, боядисвайте камъчета, ако имате. Да. Сега започваме да боядисваме. Аз кое ще се избука, бе? Аз си избирам това. То е като къщичка. Аз си избукам това. Твоето е като квадратче. Да. Аз избирам този цвят. Аз избирам и то. Зелен цвят. Да. Аз избирам червен. И сега Не искам да... Добре. Ето има обратна камъка. Сега само да повторя по-близко. Ето има обратни камъка. Сега ще размажем този. И ако искате, може да използвате и брокат. Да. Искам там да се го малко да се го потопя, може ли? Добре, сега изчакам. Стани просто ще го... Виж, аз искам на какво я направих. Да, водата стана зелена. Да. И искам още. Да, ще Да, но направим. после... Да, първо тези камъни ще ги оставим да изсъхнат. Да изсъхнат. Така, аз си направих първия камък. Добре, Терес, ти кой брокат си избере? Ей, тос. Червен? Да. Капна. Къде е капа? Размижа си го ето.